Здравейте, клъбъри и меломани! Тъжно ми е, че не съм при вас, но пък ще се погрижа да сте наясно с предстоящите събития, защото живота е купон. Още утре се готви голямо парти по случай рождения ден на The Loft, където Робо Локо събира 19 диджеи на едно място, някои от които са Боряна, Мис Лидия, Андрю и Смърф. Партито стартира в 22 часа и няма обявен час за края му, като за скромните 10 на лева, според мен ви очакват най-малко 15 часа парти. Поне имате няколко почивни дни след това да реанимирате. Цялата информация вижте на страницата на Робо Локо във Facebook. За метал главите на 24 септември София е една от дестинациите в световното турне на Machine Head, една от най-модерните и енергични съвремени банди в света, вплела изкусно в музиката си класическия хеви метал, траш метал и грув метал. Американците се подготвят 2 часа и половина шоу в столичната зала Универсиада. Събитието стартира в 19.30 часа, а билетите са вече в продажба. За любителите на хаоса Culture Beat предлагам Music Injection вечер с Нико и Анди Кинг. Партията е от поредицата First Class и представлява танцевални вечери с абсолютно безплатен вход. Използвайте последните приятели от отиващото си лято за танци под открито небе. Цялата информация можете да видите на страницата на Culture Beat. И като си говорим за открито небе, Electrosphere се завръща с последното си издание за този сезон. На гара Бов край София се събират Крис, Алтекс, Дино, Владислав Рашков и много други, а това е поредното безплатно парти, което се предлага на феновете. Вижте повече в страницата на Electrosphere във Facebook. Началото на октомври ще бъде разтресан и то много силно. Hard Nature се завръща с брутален лайнап и брутални артисти като Anger Fist, Noise Suppressor, Mario Ranieri и D-Toner. Партито не се препоръчва за хора с слаби сърца. На 9 октомври в 22 часа в зала Христо Ботев в София очакваме абсолютно всички фенове на хардкора. Промо билетите бяха разпродадени само за един ден, а редовните такива все още са в продажба. А цялата информация е достъпна на страницата на Hard Nature във Facebook.